Давам думата на господин Волен Сидеров за словото от името на парламентарна група „Атака”. Абе, колеги от левицата, що не седнете, бе? Я седнете веднага. Който е? Господин председателстващ, преди да започна, искам да ви напомня едно процедурно предложение, което сме вкарали вече едно искане, да се отстранят от пленарната зала символите, които не са легитимни. По Конституция в пленарната зала трябва да стои държавния герб на Република България и националния флаг на Република България. Според мен би трябвало да стои и православен кръст, но това е друг въпрос. Но тук имаме символи, които не са легитимни. И докато говоря, може да помолите квесторите да ги просто отстранят от залата. Благодаря ви предварително. Първо искам да благодаря на всички българи, които разбиха сценария на тези избори. Защото сценария предвиждаше ГЕРБ да има пълен комфорт и да има подкрепата на послушни парламентарни групи. Атака да не бъде в парламента, за да не смущава тази идилия. Благодаря на всички българи, които разбиха този сценарий и показаха, че българският народ е умен и мъдър. На групокопачите на Атака предавам един здрав и неотдялен поздрав от нашите избиратели. И им припомням старата българска поговорка: който гроб копае други му, сам пада в него. И понеже припомням поговорки, сещам се за един стар, също така от близкото минало народен виц. Попитали Радио Ереван, кои са повече от китайците? И за същото радио веднага отгоре, мераклиите. Напоследък, последните 2 десетдневки, ние видяхме толкова много мераклии за вас, че веднага възникна логичният въпрос: а могат ли? Защото когато искаш, трябва да можеш. Ние видяхме дори мераклии, които се предлагат без да ги искат. И такива картини имаше. Но когато поискаш, трябва и да можеш. Ако един мъж има еректилна дисфункция, то и най-красивата жена няма да му помогне. Просто ще си остане с желанието. Ако политически лидер и партия имат програмна дисфункция, ще има много законодателни инициативи в този парламент. Благодаря ви. Благодаря. Ваша фиксация. Какво няма? Това няма да е ваша фиксация. Ще имате и други. Никаква фиксация няма да има. Разбира се, по много теми ще имам запознати. Вие сте тук, ще ме виждате. партии, освен Атака. Аз категорично се съмнявам в моженето на тези 49 партии, защото ние вече сме ги виждали във властта. Всички те по една или друга форма са били във властта, държавна или общинска. А някои са били в цялата власт, владели са цялата власт. През последните 2 десетдневки проглушиха нашите уши, тези 49 партии, с думи за национално съгласие и висока отговорност. И аз питам, защо когато бяха на власт, те не проявиха висока отговорност и национално съгласие? Защо не подобриха живота на българите, а го влошиха? Как да им вярвам сега, след като вече сме ги виждали на власт, много от тях направиха много големи поразии на България и заслужават разследване и санкции, а не нова власт. Този въпрос, дами и господа, ще се стоварва от тази трибуна тук, редовно, всяка седмица, всеки месец, като вода от скъсан бент. Така ще се стоварва. Ние ще го задаваме редовно. Ние ще бъдем пак в своята функция на коректив и ще приземяваме всички политически хвърчела, които сега се реят в облаците на наречените така евроатлантически, аз ги наричам лакардии, ценности, псевдоценности. Защото такива ценности няма. Има християнски ценности и никакви други. Битката на Атака е последователна и неотклонна. Наша болка и грижа винаги са били и ще бъдат интересите на унижените и оскърбените българи. А те са мнозинство в днешния момент. Те са преобладаващото мнозинство в България. Преобладаващото мнозинство не са нито банкерите,
нито добре облечените бизнесмени. Те са малцинство, те са много малки, дами и господа. Огромната част от българския народ живее зле. И това трябва да бъде проблем номер едно на всички политици, които управляват. Ние ще следим това да е така. Ако не е така, ще го казваме. Ние вече действаме, не само говорим, и затова вече сме готови, внесли сме в деловодството 43, нали сме 43-тия парламент, 43 законопроекта и решения. Те са внесени и са вече в деловодството. Те се отнасят до най-важните въпроси на българския народ. Не санирането на жилищата, не закона за средното образование, а доходите, минималните доходи, минималните пенсии, изгонването на ЕРП-тата от България, монополите, които пият кръвта на българския народ, връщането на златодобива на златните ресурси в български ръце, не сега, както те са в една чужда фирма срещу 1,5% концесионна такса. Понижаване, мораториум върху цената на тока, предлагахме го и предишния парламент, има го деловодството, архивите са живи, но беше отхвърлено от трите други партии тогава в парламента. Сред тези решения има решение за отдаване почет на геноцида на българите в Османската империя. Това също сме го предлагали, е било отхвърлено. Има решение за изграждане на енергийните проекти, които са полезни за България. Те са полезни и трябва да се направят. И ние сега ще видим как високо отговорните политици, които ни проглушиха ушите, че са високо отговорни, ще приемат или ще отхвърлят тези решения. Ако ги отхвърлят, те ще покажат, че не са високо отговорни, а само така са говорили, на думи. Ако ги приемат, ще ги признаят, ще кажат: да, има еволюция във вас. Благодаря ви за това. Но всичко това предстои да го видим. Нашите предложения са народополезни. Те не са полезни нито на някоя банка, нито на някоя олигархи. Те са полезни за народа. Така е била нашата политика 10 години. И сега няма да се промени следващите години. На посланиците на страните членки от Европейския съюз искам да им кажа ясно: предайте на вашите лидери да прекратят незабавно идиотските санкции срещу Русия, защото по този начин самоубиват собствените си държави. Предайте им, че вашите собствени народи, дами и господа посланици, ще ви накарат, ще ви принудят да го направите това. Защото те ще свалят с гръм и трясък сегашните лидери на европейските държави, които не са нищо друго, освен марионетки на американската политика. За съжаление, вече няма лидери от ранга на Шарл де Гол, на Конрад Аденауер и други, които дадоха насока тогава на своите народи как се води суверенна политика. Крайно време е ръководствата на държавите членки на Европа, на Европейския съюз, да спрат унизителната, васалната политика спрямо Вашингтон. Да започнат да водят суверенна политика, собствена политика, в интерес на собствените си държави. Ако не го направят, нещата отиват на зле. Защото да се следва безпрекословно американската политика, да се играе американската игра днес, да се следват болните амбиции на Вашингтон днес, означава, че ни въвличате във война. Достойните народи на държавите в Европа заслужават достойна политика и достойни лидери. Аз съм уверен, че те ще го постигнат един ден. И този ден няма да е много далеч. Сегашният Европейски съюз, за съжаление, не дава такава политика и той трябва да бъде разтурен и да бъде сформиран нов съюз или ново образование на базата на истински демократични принципи, преди всичко на базата на християнските ценности и на базата на истинския народен суверенитет. Сега това не е така и този Европейски съюз не работи за европейските народи, а против техния интерес. Предайте също на вашите лидери, дами и господа, посланици на страните членки от Европейския съюз, че ние, българите, не искаме да ни тикате във вражда и война с нашата освободителка от турско родство Русия. Вече 2 пъти в световната история вие го направихте. Натикахте ни в съюзи срещу Русия и те завършиха с национални катастрофи. Предайте им, че 3-ти път ние това няма да позволим. Това е нашето виждане и ние ще го устояваме така, както знаем и можем. Вие сте се убедили, че ние можем.
Ние не сме някоя безпринципна и безлична коалицийка, а сме Атака. Ние ще вършим своята народополезна работа в този парламент и през това време ще гледаме, както сме гледали последните 10 години, как изтичат в канализацията на историята всякакви коалиции и коалицийки, които се появяват и изчезват. Това сме го виждали и пак ще го видим. Атака обаче ще стои над мътната река на българската политика като скала. Защото е последната крепост на българския народ. И тази крепост няма да падне, защото падне ли тя, пада България.